Ева Танасова, продължаваме с следващото пряко включване. Ученици от строителния техникум в Бургас решиха да помогнат на свой съученик в беда. Децата събраха над 500 лева за строителни материали и сами ще ремонтират стаята на десетокласника Йоан. Къщата на семейството му е сред най-пострадалите от наводнението преди месец в бургаското село Равнец. Лора Стамате се сега в Равнец, за да ни покаже резултата от тази безкорисна постъпка. Лора, добро утро и към теб! Добро утро, Тони. Освен празник на Бургас, Николу ден е и неучебен за учениците в общината. Са ученици на десетокласника от Йоан от строителния техникум. Решиха да направят празника за семейството му по-различен. Стаята му вече може да бъде ремонтирана, след като снощи приключи ремонта на покрива на къщата. Ремонтът на стаята ще бъде на етапи, затова всички деца, които имат желание, ще могат да се включат, но тези, които дойдоха днес, вече, както виждате, запретнаха ръкави. Предлагам ви сега да видите през какво преминаха Йоан и семейството му и как се справят с изпитанието с помощта, която получават. Къщата на семейство Палови е сред най-пострадалите от потопа в Бургаско. Калната вода направи кухнята напълно неизползваема и унищожи голяма част от покъщнината. Просто не може да се спари. Защото почва на всеки да мириш. Каква е хигиена да направим? Е, всичко е... Ужас е. Това нещо... Е там, то се вижда, то почва да пада. Мазилки, работи... Вместо да ходят на училище, Йоан и двамата му братя дни наред чистят лепкавата кал. Чистиш и после пак чистиш и чистиш и има кал и вода навсякъде. Перспектива за нас няма. Ето стане нещо и се опаваме сами. Първата помощ за семейството дойде от Обзор. Зрители на BTV изпратиха микробус дарения за наводненото село. Помощи дойдоха и от Пловдив. Виж всичко тине. Призрак, даже не съм го изкарал вечерей. Може да се види. С разпределените пари от дарителската кампания на Българския червен кръст, семейството успя да възстанови унищожената от водата битова техника. Йоан изглеждаше много отчаян в началото. Сега по-спокоен ли си? Виждаш ли смисъл? Да, вече виждам смисъл, защото наистина доста бързо се оправиха нещата след бедствието. И искам да благодаря на всичките мои съученици и на ръководство на училището за това, че ми помагат и на всички добри хора. Всъщност вече ти казваш доста бързо, но повече от месец нещата ви стоят струпани на купчини. Не е много лесно да се живее така. Ами не, но все пак има някакъв напредък, по-добре от нещо, защото идва и зима и гледаме да действаме колкото се може по-бързо, но това е. Все пак е напредък. Йоан е председател на ученическия съвет, който взе решението за тази благотворителна инициатива сред съучениците. Какво си мислеше ти, когато разбра, че сред пострадалите в наводнението е и твой приятел? Първо Иван съм. Не знам, просто ни, нали, като разбрахме, първо ни стана, нали, най-важното беше, нали, да разберем как е, дали не се е случило нещо на него, на някой негов близък. После, като разбрахме, нали, че има доста голям проблем в тях, нали, решихме, че трябва по някакъв начин да помогнем, дали, нали, да дойдем да помогнем или да съберем някакви средства от училището. Това беше първото, нали, за което се сетихме. След това, нали, ни дойде на ум, че може да има и други деца от училище, които имат нужда да, нали, от помощ. Проверихме, нали, направи се проучване, дали има други деца. Нали, оказа, че е само Йоан. Нали, има и други, които са от селата, които са засегнати, обаче никой нямаше, нали, някакъв сериозен проблем. Те бяха сред най-пострадалите. Да. Кажете ни сега какво ще се прави тук? В момента сме в стаята на Йоан. В момента изкарваме подовата настилка и за да може да изсъхне отдолу, ще бъде изкъртен теракота отдолу, ще бъде поставен нов. То се вижда все още, че е подгизнало, да. След което стаята ще се пребойди, ще сменят прозорците, вратата ще смени и ще направи цялостен ремонт на самата стая. Да, има нужда от голям ремонт. С децата и класният им ръководител Добринка Кирязова, която ги подкрепя извън училище. Ами, това са чудесни деца. Аз съм за трета година с тях. Много съм щастлива и доволна, че са толкова добри.
момчета и момичета. Момичетата в момента ги няма. Но за тях това не е първа подобна инициатива. Миналата година те сами решиха направиха частичен ремонт в класната си стая, пребоядисаха я цялата, включиха се също почти целия клас. Браво на децата. Аз искам да ви питам още нещо, понеже учите и в строителния техникум, може би след време някои от вас ще станат инженери, проектанти. Когато гледате пораженията от наводненията, не само в това село, какво си мислите, че трябва да се промени? Според нас трябва да се променят самите дерета на реките, да бъдат почистени, да бъдат поддържани самите язовири, тъй като доста от самата вода дойде от там, от скъсаните диги, и като цяло да се поддържа абсолютно всички водоеми. Дано да има кой да ви чуе. Господин Павлов, вие също бяхте много притеснен сега. Чувствате ли се по-спокоен? След те добри деца и хора, които се отзоваха и не помагат, как да ви кажа, вижда се, че все пак има и добри хора, и които мислят за такива като нас, които са пострадали. Има и надежда. Да. В семейството на семейство Палови днес е двоен празник. Най-големият им син Михаил има рожден ден. Той не е тук, защото има матч с Черноморец. Тази година абитуриент, какво му пожелавам? На Миша просто му пожелавам много здраве, много късмет. Той е едно прекрасно дете, както и останалите ни деца. Благодаря също и на Мишо. Пожелаваме му и ние много здраве, късмет и да продължава да бъде не само той, но и всички деца тук в центъра на други добрини. Това е от нас. Благодарим ти, Лора, с децата, вече големи младежи, които са добър пример за своите връстници, за това, че помагат на пострадалите хора от наводнението. И една добра новина за тях, разбира се, дори в днешният празничен ден, още по-добра за тях. Отново честит Николаден на всички, които празнуват днес. Тази сутрин продължава само след няколко минути и с полезна информация за хората, които искат да намерят подходящата за тях работа, ако са безработни, и как могат да го направят заедно с помощта на Социалното министерство. Заместник социалният министър Зорница Русинова вече в студиото на тази сутрин. Очаквайте разговора ни само след няколко минути.